Това ме е в случая,
Ако бяха повече. Аз това гледам повече да сложи, че. Че миналия път изгледа, значи те калтам два пъти. На релиз. Това ще бъде. Доста бързо е това. Емигрирал, че какво направим? Мечета. Аз правя ти нещо такова. Колко би отдам ви. Ти си хитва, че ме зад като Дик Денко. Не, не. Ама 700 и я така си кажа. Връщаш друго. Ти си. Другите ефекти са на всяка моя стендбай фаза губя 1000, на всеки твой хоп. Всички финдове, които аз контролирам, да получават клада така. И така можеш колко искаш карти, нещо ще кане. Не, само на активацията е първият ефект. Само на активацията? И другото ще остава за винаги. Чакай, бе! Да,
Този ефект изпада да е така така подлека. О, господи, е тази. Добре, ще го имаме. Добре, айде. Айде, пин, пин. Айде, си ги гра. Ще ми го удари. Ja,
Така, така, така. 3700, 5700. Да, един фейш може да се добавя на гредово карта. Естествено. Няма. Да. Шектура 2. Не, то е да. Грибокс също. Челова. Челова. Колко стаж? Малко шанс да има. Ефектно това унищожавам. Съответно това трябва умрено, понеже съм фирал на мира. Искаш ми виж ръка? Да. Не, пас. А там много добра, защото не е once per turn, може всички гледа да си. Ако има две от нея. Да.